Ето ни бандата, ние се намираме в комплекс барите, който е разположен пред нас в полите на този готен хълм с дръвчетата. Тук сме с компанията на Яни, дел смивка Яни, браво. И аз съм вашия оператор, Павката. Ще ви покажем днеска нашето пътуване и готините места, през които преминаваме, катерим и също така е пътуване, с която се гощаваме по-късно днес. Очаквайте в този клип. Здравейте, бандата! Отново сме на път. Намираме се тук в гората на барите. Шарена сянка и 40 градуса жега. Не, може би около 20, излъгах, обаче минаваме през разни готини поточета. След малко ще ви снимаме самия комплекс, да видите къде мога да ядете най-яката пърленка на пещ. Ваната пътуваме вече към Шумен. Смятаме да се качим на паметника и пътя е чисто нов асфалт, готин. Времето е горещо, но ние сме на климатичи и се кефим на хубавата природа. Така че пътувайте с нас, ще се видим след малко. Ето ни на паркинга на паметника в Шумен. Хапваме си шуменска катма. Яница си пива шуменски айрян. Усмихва се по шуменски и също яде шуменски катми. Я надену белье с кружевами, твои руки тянутся к телу. Прижмись ко мне ближе, поцелуй ниже, я этого давно так хотела. Снова бессонные ночи, твой запах с ума меня сводит. Ты нужен мне очень, с тобой хочу жестче, меня все так это заводит.